Детските рисунки от националния конкурс «Природата – моето вдъхновение» излъчва свежест и почуда пред природната красота. Изявата води началото си от далечната 1995 година и е вече традиционна за природен парк Шуменско плато. Конкурсът «Природата – моето вдъхновение» се провежда за 29-ти път, така че той е много известен и сред шуменци, и сред различните училища в страната. През годините са участвали от най-различни места. Тази година предимно от Североизточна България са участниците, но за сметка на това пък са изключително талантливи. Младите художници са посетили различни природни обекти в Североизточна България, а впечатленията си са въплатили в картини, дигитални и литературни творби. Какво те накара да нарисуваш тази картина? Какво те вдъхнови в природата? Всичко свързано с природата ме вдъхновява, цветовете, формите, всичко това ми дава една възможност да нарисувам подобна красота. Особено българската природа, която е уникална сама по себе си. Аз, честно казвам, много обичам пролета, защото пролета за мен е наистина прераждането на природата за един нов живот и началото на лятото. И като цяло много обичам японска култура. Като видя просто летните череши да растат с тези розови цвечета, просто момичето в мен се заражда и просто нямаше как да ни я нарисувам. На наградените бяха раздадени дипломи и ваучери за книги.